За да си сигурен, че матчът ще ти хареса, трябва да се подготвиш добре за него. Ела от понеделник в Lidl и вземи бира за 1,39 и 11 бургера за 9,99. Лятото е време за грил и футбол с Lidl. С плодовете и зеленчуците в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Вземи от 2 до 5 август едри червени домати за 1,39 кг и черно грозде за 2,88 кг. Плодове и зеленчуци от Lidl. Те са плодове и зеленчуци. Те са стикита. И са във вихъра на надпреварата. Включи се и ти! Пазарувай в Lidl и за всеки 15 лева ще получиш едно стики подарък. А при покупка над 20 лева с поне един пресен плод или зеленчук в нея ще получиш еднократно едно допълнително стики. Lidl, заслужава си! Вече знаеш защо! Елате от понеделник в Lidl и вземете пижама iSex за момичета за 9,99, пижама iSex за момчета за 9,99 и тениска iSex за момичета или момчета за 6,99.